материал в този случай, където е за матрични игри и за смесени стратегии. В смисъл, част от нещата сме ги учили миналата година, къде учихме за матрични игри. Тук е малко по-подробно разписан. Така че, първо да кажем някои неща за смесени стратегии за обща игра, която е в случая M на N. Нека е дадена такава игра M на N, матрична игра, с матрица на плащанията, която означавахме с M, като първия играч и едно има M на брой стратегии, съответно тук са означени от Х1 до Хм, всяко от които избира с вероятност от P1 до Pm, които са неотрицателни. И също така сумата от вероятностите в този случай е единица. Другия играч, т.е. втория играч, има N на брой стратегии, в случай от Y1 до Yn, като съответно всяка от които избира съответно с вероятност, тук са означени в случая от Q1 до Qn, където кожи ще бъдат неотрицателни и съответно сумата им ще бъде равна на единица. Сега, като смесена стратегия за първия играч, са означени множеството, както е дадено от Х1 до Хн, и съответно вектора P, който се състои от вероятността, с която първия играч ще си играе съответните стратегии, в случая от P1 до Pm. Аналогично и за втория играч, смесената стратегия е означена като вектор от Y1 до Yn и съответните вероятности като вектор Q от Q1 до Qn. В случай очаквано плащане за първия играч в играта при смесена стратегия, която тук е означена PQ, можем да означим очакваното плащане, ето по този начин, като математическо очакване, съответно е по този начин, което е P1 от PQ, т.е. плащанията за първия играч, в случай това ни е P по M по Q транспонирано, а за втория играч съответно при същата стратегия P и Q, очакваното плащане също можем да го означим като математическо очакване, където в случая, тъй като тук е антагонистична игра, т.е. противоположни са интересите, т.е. същите както при очакваното плащане на първия играч с един знак минус. Като очакваната игра при смесени стратегии, съответно това ни е P по M по Q транспониран. Така, тук съответно можем да кажем, че всяка биматрична игра има поне едно равновесие на наш в чисти или в смесени стратегии. И в частност всяка матрична игра има поне едно равновесие на наш. Тоест това съществува или в чисти, или съответно в смесени стратегии. Оптимална смесена стратегия за един играч е смесена стратегия, която минимизира потенциалните загуби на играча срещу най-изгодната за опонента контрастратегия. Намирането на оптимална смесена стратегия за двамата играчи в матричната игра се нарича решаване на играта. Ако играта има седлова точка, то оптималната и стратегия съответно ще бъде в чисти стратегии, отговарящи съответно на тези седлови или седлова точка, в зависимост от това колко наброй са седловите точки. Тъй като предния път разгледахме, че възможно е такава игра да няма изобщо седлови точки, т.е. в такъв случай има смесени стратегии, или да има седлова точка, тя може да бъде една, може да бъде и съответно повече от една на брой седлови точки. Извинявайте. Методите за решаване на матрични игри са смесени стратегии. Един такъв метод е метод на случайностите. Това е примерно за игри, които са 2 на 2 без седлова точка. Друг такъв метод за решаване е графичен, т.е. графично решаване,
за игри, които са n на 2 или 2 на n, матрични игри. Друг метод, метод на доминантите и подигрите, съответно това можем да го ползваме за m на 2 или 2 на n матрични игри, в случая когато m и n са по-големи от 2, т.е. примерно от 3 нагоре. Иначе попадаме в случая на игра, която е 2 на 2. Друг метод е метод на линейното оптимиране, т.е. да решим самата задача, тъй като се явява един вид линейна, можем да приложим спокойно универсалния метод за решаване на такъв тип задача, който е симплекс метод. Практическото решаване на матрични игри се основава съответно на следната теорема. Ако един играч играе фиксирана стратегия, то за другия винаги има оптимална контрастратегия, която е чист. И ето пример на такава игра, към който е приложен метод на случайностите. Значи, разглеждаме игра, която е 2 на 2, игра, която е без седлова точка и следователно търсим равновесие, което е в смесена стратегия. В случая тук са дадени последния начин. По редове съответно Х и Y са плащанията съответно за първия играч, т.е. за I1 по стратегиите Х и Y, а съответно по стълбове са ни дадени плащанията за втория играч, т.е. неговите загуби I2. Като в случая можем да си означим съответно смесена с стратегия за първия играч, която е P1-5, тъй като сумата от вероятности, с които ще се играе двете стратегии, трябва да дава единица. Тоест, ако вземем по реда за Х1, вероятността, с която ще евентуално ще има тия печалби, тук са в случая вероятността е P, а за Y съответната вероятност трябва да бъде единица минус P. Така. Като в този случай можем да кажем, ето тук са изразени съответно смесената стратегия във вид на вектор. По същия начин смесената стратегия за I2 можем да я означим с Q и 1 минус Q. Т.е. по стълбове за първата стратегия, която тук е означена с А, съответно първото ще е Q, вероятността с която ще играе втория играч, и 1 минус Q ще е съответно за вероятността за неговата втора стратегия Б. Така, тук само, че малко трудно се пишат. Така. Така, и ако разгледаме, примерно, играта спрямо първия играч и втория, ако втория избере чиста стратегия А, т.е. ето тази от матрицата, която е дадена, то в такъв случай, ако избере само А, то в такъв случай, ако се получава, че ще бъде 0 единица, смесена стратегия, то в такъв случай очакваната цена на играта за двойката смесени стратегии PQ ще ни бъде съответно минус 5, само че тук стана много шарено и ще ги махна, за да може да ги виждаме. Значи ще имаме съответно минус 5 съответно по P плюс минус 3 по единица минус P, както съм ги записала. А това всъщност ще ни бъде равно, като разкрием скобите, ще получим съответно, като упростим израза, минус 2 пъти P минус 3. И това е при условие, че тук втория играч играе ето със сигурност първата си стратегия. Можем да изразим съответно очакваната цена по този начин. Ако обаче втория играч избере втората стратегия, т.е. стратегията B, ето,
В такъв случай очакваната цена можем да я изразим последния начин. Като погледнем за стълба на B, съответно там имаме минус 3 по P плюс минус 4 по 1 минус P. Ето. И съответно като опростим израза, получаваме P минус 4. Така, търсим смесена стратегия на първия играч, така че двете очаквани цени на играта да са равни. Тоест, едната цена, която тук намерихме, минус P минус 3, трябва да бъде равна на P минус 4. Като ги приравним съответно, получаваме, че в такъв случай P е 1/3. Тоест, до тук сме получили вероятността, с която първият играч ще си играе първата стратегия и тя е 1/3. Тогава втората си стратегия ще я играе с вероятност 1 минус 1/3, което в случая за стратегията му Y вероятността да играе е 2/3. Сега, ако разгледаме от гледна точка на втория играч и там фиксираме смесена стратегия Q, в такъв случай, ако първият играч избере съответно стратегия Хикс, т.е. да играе стратегията Хикс и погледнем съответно по реда, то в такъв случай смесената стратегия ще бъде 0 единица. Тъй като, както казахме, Хикс и Y са стратегиите за първия играч, съответно с вероятности P и 1 върху P, то вероятността P ще е единица, вероятността 1 минус P ще е 0. В такъв случай можем да изразим очакваната цена на играта прямо вероятностите на втория играч A и B за първата и втората стратегия, като това можем да го изразим като минус 5 съответно по Q, тъй като втория играч тази стратегия А се играе с вероятност Q, плюс съответно минус 3 за втората стратегия, съответно по вероятността 1 минус Q, както тук съм ги разписал. Като се опрости израза, се получава минус 2 пъти Q минус 3. Ако обаче първият играч избере да си играе втората стратегия, т.е. стратегия Y, и погледнем в втория ред на матрицата, в такъв случай имаме стратегия, която тук съм я означила с P звезда, т.е. със сигурност играе втората си стратегия, не първата, т.е. в такъв случай първата е с вероятност 0, втората с единица. То съответно очакваната цена на играта за смесената стратегия P звезда Q, в такъв случай можем да я изразим по същия начин. Минус 3 съответно по вероятността, с която втория играч ще играе първата стратегия и означихме с Q, плюс минус 4 съответно по вероятността 1 минус Q за втората стратегия на втория играч. Ето както съм го и разписала. Като се опрости, се получава съответно 1 минус Q минус 4. Двете очаквани цени на играта трябва да са равни. Тогава можем спокойно да приравним първата, която сме получили ето тук, която е минус 2 пъти Q минус 3, да приравним на Q минус 4. Така, като ги приравним, получаваме, ето тук са приравнени, като опростим израза и решим това уравнение относно Q, то получаваме, че Q не е 1/3. В такъв смисъл равновесието е PQ, където в случая вектора P ще ни бъде с координати 1/3 и 2/3, а съответно вектора Q ще бъде с координати 1/3 и 2/3. Т.е. до тук сме определили смесените стратегии на първия и на втория. Това е такъв пример, когато използваме метод на случайност. Друг метод, който можем да използваме при решаването на такива матрични игри, както споменахме по-преди малко,
Това е при игри, които са обикновено 2 на N, при такава матрична игра, където в случая е по-голямо от 2. Тоест, разглеждаме ето тази платежна матрица. В случая без седлова точка и съответно матрицата на плащанията е означена тук с P от Хикс B или YB, в зависимост от това, в коя от клетките на матрицата се намира. Най-общо казано. Така. И едно, както се вижда, т.е. първият играч има две стратегии, в случая те са Хик и Y. Съответните вероятности или смесената стратегия можем да я означим като P, като вектор P, който състои от, с координати P и 1 минус P. А съответно за втория играч, както се вижда по стълбове, има N на брой стълба, т.е. N чисти стратегии, които представяме като смесени и съответно намираме N очаквани цени на играта при тези смесени стратегии. Като в случай ние ги намираме последния начин. Примерно за примерно по стълба B1, т.е. за първата стратегия на втория играч, можем да запишем последния начин. Значи плащанията при Хикс, при стратегия Хикс и B1 по P, плюс съответно плащанията при стратегиите Y и B1 по 1 минус P. Ето го. Така, съответно за B2, т.е. за втората стратегия на втория играч, по същия начин можем да запишем плащанията прямо стратегиите Хикс и B2 по P, т.е. по вероятността P, плюс съответно плащанията при стратегиите Y и B2 по единица минус P. Ето. Така. И съответно за BN и така нататък до BN, като за последната ще бъде плащанията съответно при стратегии Хикс и BN по P, плюс плащанията при стратегии Y и BN по 1 минус P. Така, и тук сме ги изписали. Като поупростим малко изразите, т.е. поразкрием скобите, можем да запишем, ето в такъв вариант, вече опростените изрази, както тук съм ги опростила. Ето ги. Така. В случая очакваните плащания на първия играч в играта, както виждаме и тук, те бяха линейни функции. Ето ги. И в случая те са линейни функции на P, т.е. техните графики би трябвало да са някакви прави линии. Другото, което знаем за тия игри, че първия играч в такъв случай се стреми така да избере стратегията си, че да максимизира горните очаквани плащания, тъй като това са един вид неговите печалби. Т.е. за него е важно така да се избере, така да се избере числото P, че съответните очаквани плащания да бъдат максимални. И тук можем спокойно да си ги запишем в такъв вариант. Ето го съответно V да е по-малко или равно от в случая от първата стойност, от първия опростен израз, който тук сме получили. Съответно V да е по-малко или равно от следваща стойност и така нататък до последната стойност, която сме получили. Ето във вид на ето такава система. Графиката на всяко едно от тези неравенства, както се вижда, е съответно полуравнина, тъй като тук знаците в случая са по-малко или равно. Така, ние обикновено, когато направим графично тези полуравнини, ние се интересуваме къде е общата част на тия полуравнини. Тъй като първият играч се стреми да максимизира очакваните си плащания, той избира най-горната точка на общата част на неравенствата. В такъв случай, ето и такова примерче
за геометрично решаване на такава игра. Тоест, ако имаме евентуално ето тия полуравнини, които тук са записани, като първата е y по-малко или равно на 2 пъти x минус 3, съответно втората е y по-малко или равно на минус 2 пъти x минус 1 и третата е y по-малко или равно на 3 пъти x минус 1, то както виждате тук на фигурата, съответно това са ето тия полуравнини, определени от правите, които са включват правата и под тях съответно полуравнината. Така, от тук нататък, след като имаме тия полуравнини, то тяхната обща част реално е ето тук, където се засичат и трите в най-долната част. В такъв случай ще имаме един вид една долна обвивка и оттам нататък координатите на най-високата точка тук са съответно обелязани и са фиксирани с ето това кръгче. Тоест, един вид играта ще се състои в тази най-висока точка от общата част или от отсечението на всички тия полуравнини. Другото, което е най-горната точка на общата част на неравенствата, от които се определя оптимална стратегия на първия играч, лежи на две прави, както се вижда и в случаето тук. Тоест, ние спокойно можем да намерим тая точка, като съответно редуцираме играта до 2 на 2 матрица, която решаваме вече както видяхме. Тоест, един вид спокойно тая точка или играта, която се развива в тая точка, можем да я намерим като пресечна точка на ето тия две прави. В случая тук на фигурата това са ето тая права минус 2 пъти х минус 1 и другата права ни е 2 пъти х минус 3, т.е. първата и втората права, както е дадено в примерчето. Друго примерче, ето по този начин, играта е 2 на n, имаме ето следната ситуация, дадена е тая платежна матрица, в случая тук са съответно направени графиките на ето тия полуравнини, т.е. y по-малко или равно на минус 5 пъти p плюс 3 е едната. Другата е y по-малко или равно на 1 минус p. Друга полуравнина, която е y по-малко или равно на минус p. И друга полуравнина, която е y по-малко или равно на 3 пъти p минус 1. По същия начин, оптималната смесена стратегия, както се вижда тук, ето в тая точка, в такъв случай оптималната смесена стратегия, която тук е пресметната чрез този софтуер, който съм ползвала, и т.е. играта е в тая точка и смесената стратегия за първия играч ще бъде 1 четвърти и 3 четвърти, която съответства на избора на втория играч, съответно за стратегии И3 и А3 и А4. Ето ги А3 и А4, т.е. съответно другите стратегии, които са, що съответства на А3 и А4, т.е. можем да елиминираме А1 и съответно А2. Така. В такъв случай продължаваме нататък вече с редуцирана игра, която е 2 на 2. Ето я. В такъв случай тая редуцирана игра няма седлова точка. Очакваната цена на играта при смесена стратегия PQ, в случая където P е 1-0, т.е. първият играч избира чиста стратегия, която в случая е Хикс с ето тия плащания, тогава можем да го запишем съответно плащанията, вероятността за тия плащания можем да ги запишем като минус 1 по Q плюс 2 по 1 минус Q, както тук съм го разписала. Съответно да упростим израза и получаваме минус 3 пъти Q плюс 2. Съответно очакваната цена на играта при смесена стратегия PQ, където в случая вектора P е 0,1, т.е. в този случай първият играч е избрал втората си стратегия, ето тази, и тогава можем да изразим очакваното плащане като 0 по Q
плюс минус едно по едно минус ку, както тук съм го записала. И от тук получаваме съответно, като упростим израза, едно минус ку. Тя съответно, като приравним двете очаквани плащания, които сме получили, ето тия. Така, и решим това уравнение. Съответно получаваме, че ку ни е 3 четвърти. Тоест, в такъв случай смесената стратегия на втория играч можем да я запишем като 0-0, тъй като първите две казахме няма да ги играй, а третата и четвъртата съответно с вероятност 3 четвърти и 1 четвърт. Тъй като ку го получихме, че е 3 четвърти. То съответно 1 минус ку, което беше за 4, ще ни бъде 1 четвърт. Сега, тук е обратния случай, когато имаме игра, която е с M на брой стратегии за първия играч и 2 на брой за втория. Тоест стратегиите тук на първия играч са означени от A1 до AM, а съответно за втория играч са означени с X и Y. В този случай се действа както преди малко решавахме игра, която беше 2 на N, но тук е точно обратния случай, т.е. най-напред се намира оптимална стратегия за втория играч, а след това чрез редуциране на матрицата на плащания се намира оптимална стратегия и на първия играч. Като в случая, ето е едно такова примерче, където имаме пример на метод на доминантите и подигрите в такъв случай. При матричните игри те бяха антагонистични, тъй като интересите им бяха различни. Идеята на първия играч беше да печели повече, на втория да губи по-малко. В случая тук няма седлова точка в самата матрица и евентуално можем да видим дали някой ред доминира на друг, т.е. дали имаме доминирани или доминиращи редове. Като разгледаме съответно втория и третия ред, т.е. втората и третата стратегия на първия играч, съответно виждаме, че ред 2 се доминира на ред 3, т.е. съответните елементи от втория ред са по-малки или равни на съответните елементи от третия ред. Ето, по този начин. 10 е по-малко или равно на 20, 6 е по-малко или равно на 15 и 18 и 2 е по-малко или равно на 18. По този начин можем да махнем евентуално да елиминираме втория ред. Ето този, тъй като там печалбите в този ред са по-малки, а един вид стратегията Y и Z на първия играч са едни и същи, но печалбите във втория ред са съответно по-малки. Тогава съответно елиминираме или примахваме втория ред. Редуцираме матрицата и тогава съответно за втория играч, за първия играч остават стратегиите X и Z. След това, като погледнем по стълбове, т.е. за стратегиите на втория играч X, Y и Z по стълбове, виждаме, че първия стълб доминира от третия. Т.е. в такъв случай имаме, че в случая 5 е по-голямо или равно на минус 10 и 20 е по-голямо или равно на 18. Ето ги в първи и трети. В такъв случай примахваме първия стълб, тъй като тук идеята е да плаща по-малко втория играч. В такъв случай можем да редуцираме съответно и по стълбове. И като махнем първата стратегия на втория играч, която е X, то за първия играч ще ни останат стратегии XZ, а за втория YZ. Ето ги. И в такъв случай играта става отново 2-2, т.е. спокойно можем да се разпишем, както преди малко разписахме и предната игра. В случая, като тръгнем да разпишем съответно по стратегиите Y и Z за втория играч, ние ще имаме съответно 20 по P плюс 15 по 1 минус P.
И това трябва да ни бъде равно съответно на минус 10 по P плюс 18 по 1 минус P. Ето го разписано. Тоест това ни е за първата и втората стратегия, като ги изравним, точно ще получим на колко ни е равна вероятността P. Ето. Като решим това уравнение, съответно за тая вероятност P се получава 1/11. Така, по същия начин, само да ги махна, можем да разпишем съответно за първа и втора стратегия по редове на първия играч. Ето. Ето последния начин. Т.е. ще имаме съответно 20 по Q плюс минус 10 по 1 минус Q. Ето го записам. Да го изравним съответно с втората стратегия по реда Z за първия играч. 15 по Q плюс 18 по 1 минус Q. И да решим ето това уравнение. Като се реши уравнението, съответно получаваме за Q, т.е. за вероятността Q, която беше за стратегията Y за втория играч, тя е 28,33. И от тук вече можем да запишем съответно смесените стратегии за първия и втория играч, като погледнем. Значи, тъй като сме елиминирали втората стратегия на първия играч, то вероятността за нея ще е 0. Ето. Така. В такъв случай P2 ще е 0, а с P, само за момент, тук е означено P за първата стратегия за Хикс на първия играч е 1/11, т.е. P1 ще ни бъде 1/11 и съответно P3 ще е 1 минус 1/11, което е 10/11. Съответно за втория играч, тъй като тук премахнахме първия стълб, т.е. вероятността да играе стратегия Хикс втория играч е 0, то съответно P1, а Q1 ще ни е 0. Ето го. От тук нататък с Q беше означено Q2, т.е. вероятността в този случай Q2 ще е 28,33. Тогава за Q3 остава да е 1 минус Q2. Т.е. 1 минус 28,33, което е 5,33. Тогава можем да пресметнем и самата цена на играта, която в случая е 20 по 3 плюс 15 по 30 върху 3 плюс 30 и се получава 510 върху 33. Така. Другото, което е едно примерче на такава игра, където в случая тя е известна като хартия, ножица, камък. И в случая двама играчи играят тая игра. Съответно, тук имат по три стратегии, които са за хартия, ножица, камък. Ето ги. Хартия, ножица, камък. Съответно, за първия и за втория играч по стълбове. В такъв случай имат по три стратегии, които могат да изберат съответно първия играч, първата стратегия, както тук съм означила да играй хартия в случая P1, да играй ножица по реда, това ни е с вероятност P2 и камък в случая с P3, като сумата им е 1. Съответно за втория играч абсолютно същите стратегии, като хартия да играй с вероятност съответно Q1, ножица с Q2 и камък съответно с Q3. В такъв случай очакваната цена на играта, ако И1 съответно избере първата си стратегия, т.е. първия играч избере първата си стратегия, можем да го запишем последния начин по реда със съответните вероятности на втория играч. Т.е. ще имаме 0 по Q1 плюс минус 1 по Q2 плюс 1 по Q3, както тук съм го разписала. Аналогично, очакваната цена на играта, ако съответно първият играч си избере втората стратегия, т.е. по втория ред, можем да изразим
последния начин, като единица по Q1 плюс 0 по Q2 плюс минус 1 по Q3. Ето го е разписано. И ако избере евентуално третата си стратегия, т.е. камък, тук можем да погледнем, това всъщност е минус 1 по Q1 плюс 1 по Q плюс 0 по Q3. Ето. Така, сега съответно избираме така вероятности, че очакваните плащания да са равни. Т.е. ето тия три израза, които получихме при всяка една от стратегиите на първия, можем да ги приравним. Така, в такъв случай можем да запишем ето тая система, като съответно първото, т.е. това равенство, можем да означим с съответно с V. Т.е. първото ще ни е равно. Първият израз ще го получим равен на V, съответно втория на V и третия на V, за да можем да получим да изразим чрез система линейни уравнения, плюс допълнителното изискване, където тъй като са вероятности за първа, втора и трета стратегия на първия играч, то сумата им трябваше да бъде равна на единица. Или можем да ги запишем съответно в ето този вид, като в матричен вид, като система линейни уравнения, като тук в случая имаме матрицата А по Q равна на V, където в случая матрицата А е от коефициентите пред Q. Ето е разписана. Съответно Q са търсените вероятности и V е цената, един вид очакваните плащания при тия три стратегии на първия играч. В такъв случай, като пресметнем тая система, получаваме в смесени стратегии, съответно вероятности 1/3, 1/3, 1/3, с евентуално очаквано плащане 0. Това означава един вид, че когато цената на играта се получи, че е 0, това е един вид честна игра в този случай. И то е логично в този случай да е такъв тип играта. Тъй като при тия три варианта на хартия, ножица, камък, двамата играчи са един вид равностойни противници. Така, и отново пак да разгледаме съответно същата игра, която е хартия, ножица, камък. Правилото на играта, което беше следното, смята се един вид, че ножицата побеждава хартията, защото може да я разреже. Камъка съответно побеждава ножицата, защото може да я изчупи, а хартията побеждава камъка, защото го покрива и той изчезва. В такъв случай матрицата на плащанията е 3 на 3. Няма, както видяхме, равновесие в чисти стратегии. Има равновесие обаче в смесени стратегии. И методът на случайностите за 2 на 2 игри може да се използва и за M на N игри, както е в случая. До тук някакви въпроси има ли, за да можем да видим евентуално, искам да си припомним някои неща по-подробно и самия графичен метод, така по-обстойно в примерчета. До тук има ли въпроси? Така, тогава ще продължим нататък малко, като някои неща искам да си ги припомним. Като тук имаме матрична игра с двама участника, основно на това ще се спрем. Като в случай имаме игра с нулева сума, е тази, при която победите на единия участник са равни на загубите на другия. Т.е. евентуално, както казахме, интересите са противоположни.
Другото, което е стратегия на участник, както видяхме, се нарича множеството правила, определящи вариант за действие при личен ход на участника. В зависимост от броя на възможните стратегии, игрите могат, както казахме, да бъдат крайни или безкрайни. Другото, което е, както тук е означено, имаме платежна матрица, като по редове съответно са плащанията или печалбите за първия играч, съответно по стълбове B1 до BN са стратегиите на втория участник, а в матрицата по стълбове са съответно загубите, които са за втория участник. С A и G всъщност са означени изходът от играта, ако първият е избрал да играе с стратегия A и, а втория съответно е избрал да играе с стратегия B и G. И в случая това, както казахме, е така наречената платежна матрица на играта при матричните игри. Така. Оптимална стратегия е тази, която евентуално обезпечава възможно максимална печалба при възможно минимална загуба при евентуално многократно повтаряне на играта. Ако един от играчите се придържа към оптималната стратегия, то за другия не е особено изгодно да се отклонява от неговата оптимална стратегия. Както видяхме, можем да приложим редуциране чрез дублиращи или неизгодни стратегии, като в случая, ето тук също съм дала примери на дублиращи стратегии, в случая, ако видим съответно А1 и А3, това са първа и трета стратегия за първия играч. По редове, ето ги. Съответно, това са печалбите, тъй като печалбите в първи и трети ред, т.е. за тия две стратегии са едни и същи, т.е. те са дублиращи и в такъв случай можем да елиминираме едната от двете. Друг случай, когато имаме ето такава платежна матрица и в случая забелязваме, че стратегиите B2 и B3, които са за втория играч, т.е. във втория и третия стълб, съответно са едни и същи, т.е. също се дублират и в такъв случай също можем да елиминираме едната от двете стратегии и да работим само с едната. Като неизгодни стратегии, като за неизгодна стратегия за първия играч, обикновено е тази, която във всички изходи носи най-малка печалба. Тоест стратегията така е неизгодна, ако съответно е изпълнено ето това неравенство. Тоест съответните елементи А и Ж са по-големи или равни на А, К, Ж. Това е за първия играч. В случая, когато става въпрос за втория играч, то съответно трябва да е обратно, т.е. съответните елементи А и Ж трябва да бъдат по-големи или равни на А и Л. И сега мисля, че тук имаше примерче на такива неизгодни стратегии. Примерно дадена е тази платежна матрица. Ако разгледаме съответно стратегията, първата и третата стратегия, т.е. където са печалбите съответно на първия играч. При първата стратегия са 1, 2 и минус 2. При последната са 1, 3 и минус 1. Ето ги. Тук съм ги изнесла. Съответните елементи от първата стратегия са по-малки или равни от съответните елементи или плащанията, печалбите в третата. В такъв случай, тъй като целта на първия играч е да печели повече, то не е изгодна в случая тази, която печалбите са по-малки. Друг случай, когато съответно имаме неизгоден стълб, т.е. неизгодна стратегия за втория играч. И тук съм дала примерче с ето тая матрица, където в случая става въпрос за втора и трета стратегия, съответно ето ги елементите, 2, 0, 3 и минус 2, 0, едно. Тъй като целта на втория играч е да губи по-малко, то съответно няма да е изгодна
съответно втората стратегия, тъй като там загубите са по-големи. Още нещо, което е за долна и горна цена на играта, всъщност един вид минимум IG, т.е. по плащанията, тук е означено с алфа и, се нарича горна печалба на първия участник. Съответно, за да има гарантирана такава минимална печалба, както тук е означено, ето го, алфа, е долна цена на играта или максимално гарантирана печалба на първия участник. Съответно, аналогично на това, но в обратен смисъл, можем да дефинираме и минимално гарантирана загуба на втория участник. По същия начин. Като в случая, алфа и бета, които са дефинирани като за първия участник максимално гарантираната печалба, а за втория минимално гарантираната загуба, ако числата съвпадат, които сме ги означили алфа и бета, то съответно играта има такава седлова точка. В такъв случай първи и втори участник при такава седлова точка има решение на играта в чисти стратегии. И ако означим съответно тази цена, алфа да е равно на бета, да е равно на числото L, то това е чиста цена на играта. Тоест, двамата участника имат общ интерес от играта. Тоест, там, където единия печели най-много, другия губи съответно най-малко. Най-общо казано. Така. И ето едно такова примерче на матрична игра с седлова точка. Ако имаме ето тази платежна матрица, съответно за първия ред със съответните печалби за първата стратегия на първия играч. Те са съответно 1, минус 2 и 5. Гарантираната печалба при тая стратегия е най-малката, т.е. минус 2. Съответно печалбите за втората стратегия на първия играч, както виждаме тук, са 2, минус 1 и 0. Гарантирано му е минус 1. И съответно за третата стратегия печалбите са минус 4, минус 3 и 2. Гарантирана му е най-малката минус 4. Тъй като това са му гарантирани, а неговата цел е да печели повече, т.е. от тия гарантирани максималната съответно измежду минус 2, минус 1 и 4, в случай е минус 1. Т.е. за първия играч максимално гарантираната печалба е минус 1. Сега да погледнем евентуално как се определя минимално гарантираната загуба на втория играч. Като по стълбове са му съответните загуби. Т.е. за първата стратегия той има загуби 1, 2 и минус 4. Гарантираната му загуба е тази, която е максимална, в случая е 2. За втората стратегия загубите на втория играч по стълба са минус 2, минус 1 и минус 3. Гарантирана му е максималната, в случая минус 1. И за третия стълб загубите са 5, 0 и 2. Гарантирана му е тази, която е максимална, в случая 5. И тъй като втория играч гледа да губи по-малко, то в случая гарантираната му минимално гарантираната му загуба, т.е. ще бъде минималното измежду, минус 2, измежду 2, минус 1 и 5. В случая най-малкото е, минус 1. И виждаме, че в случая тук интересите и на двамата играчи съвпадат. Т.е. максимално гарантираната печалба на първия играч съвпада с минимално гарантираната загуба на втория играч. В такъв случай играта има такава седлова точка и се вижда, че един вид цената на играта ще ни бъде ето в тая точка, която е минус 1. Съответно, минус 1, тя се получава от ето този елемент на матрицата. Само да го видим. Ето го.
Тоест, при втората стратегия на първия играч, при втората стратегия на втория играч. В такъв случай, ако ги разпишем като смесена стратегия, то съответно вероятността да играе първия играч втората стратегия е единица и вероятността втория играч да се играе втората стратегия е единица. Тогава съответно вероятността за другите стратегии остава да си ги играят, остава 0. Тоест можем да ги запишем във вид на смесени стратегии по този начин. Като в случая една от вероятностите ще е единица, останалите ще бъдат нули. Ако означим съответно с Х звезда и Y звезда оптималните чисти стратегии на първия и втория участник, то съответно имаме и следното, че сумата от тия вероятности трябва да е единица за първия, т.е. Х1 плюс Х2 плюс Х3 да е единица и всички тия вероятности, с които се играе първа, втора и трета стратегия, трябва да бъдат между 0 и 1, аналогично и за втория играч, т.е. сумата на Y-ците, Y1 плюс Y2 плюс Y3 да е единица и съответните вероятности трябва също да бъдат между 0 и 1. Така, когато играта обаче няма седлова точка, т.е. в случая когато алфа и бета са различни, т.е. както казахме, максимално гарантираната печалба на първия и минимално гарантираната загуба на втория, тия числа трябва да бъдат различни. Тогава играта ще бъде в смесени стратегии и допълнително се определя тази цена на играта. Тоест в този случай двамата участника или двамата играчи няма такъв общ интерес, както в предходното примерче. Така. Сега нещо за тия смесени стратегии, само че тук не е само за момент. Така. В случая, както казахме, тук сме означили смесените стратегии съответно с Х за първия участник. Другото, което е също така, една такава стратегия може да бъде активна и неактивна. В случая тя е неактивна единствено когато вероятността да играе тая стратегия е 0, тогава тя е неактивна. Ако е различно от 0, всяко друго число различно от 0 в интервала 0-1, то в такъв случай тази стратегия се явява активна. По същия начин за втория участник, тук стратегиите са означени съответно с множеството Y, и по същия начин една такава стратегия BG е активна, ако съответната вероятност е различна от 0 и не е активна, ако вероятността да я играе е 0. Решение на матрична игра, можем да кажем, че това е един вид наредената двойка оптимални стратегии, които в случая ги означихме с Х звезда за първия играч и Y звезда за втория. Като всяка крайна матрична игра има едно решение, което е възможно в областта на смесените стратегии и цената в такъв случай е L. Като задължително тая цена L трябва да бъде в интервала между долната и горната цена, т.е. Алфа, с алфа означихме съответно долната цена, която беше максимално гарантираната печалба на първия и съответно бета, горната цена, беше минимално гарантираната загуба на втория играч. Броят на активните стратегии с платежна матрица, която тук е означена с A, M на N за всеки участник, не е по-голям от минимума, евентуално на M или N, т.е. на по-малкото от числата M или N. И в случай е да Ако имаме матрична игра от вида 2 на 2, ето, имаме такава платежна матрица, както тук е означена,
Ако играта има седлова точка, казахме, че решението го търсим в чести стратегии. Ако няма седлова точка, то задължително решението ще бъде в такива смесени стратегии. Ето един пример на матрична игра 2 на 2, когато имаме чисти стратегии. В случая дадена е тази платежна матрица. По същия начин тук е проверена за максимално гарантираната печалба на първия играч и минимално гарантираната загуба на втория играч. По същия начин, както преди малко, и виждаме, че съответно тук тия стойности на горна и долна граница са равни или на горна и долна цена. И в случая можем да кажем, че играта е в чисти стратегии и цената на играта е единица. И като погледнем съответно откъде се получава тая цена на играта, тя се получава съответно при втората стратегия на първия играч и при втората на втория. Тоест в такъв случай оптималната смесена стратегия за първия играч Х звезда ще бъде 0 единица, тъй като задължително първия играч ще се играе само втората стратегия с вероятност единица, а няма да играе първата. И по същия начин Y звезда, което беше оптималната смесена стратегия за втория, той задължително няма да се играе първата стратегия, ще се играе втората и то с вероятност единица. Така, ако играта няма такава седлова точка или решението е в смесени стратегии, т.е. можем да запишем следната задача. Търсим такива смесени стратегии Х звезда и Y звезда, такива, че Х1 плюс Х2 да е единица и Y1 плюс Y2 да е единица. Както и цената на играта, съответно да намерим L. Ето е платежната матрица, съответно можем всичко да изразим чрез средното очакване за плащанията. В зависимост от вероятности Х1 и Х2, които са за играта за първа и втора стратегия на първия играч, и Y1 и Y2, съответно за първа и втора стратегия, вероятности за игра на втория играч. Така. Ето такъв случай, когато алфа е различно от бета за матрична игра от вида 2 на 2. За първи участник очакваните печалби, които съм означила с L1 и L2, ето ги, L1 и L2, можем съответно да ги изразим по редове, ето по този начин, чрез съответно вероятности Y1 и Y2 на втория играч. Тоест L1 ще ни бъде A1-1 по Y1 плюс A1-2 по Y2. Ето го изразено. Това е за очакването за очакваната печалба на първия играч при първата стратегия, но в зависимост от вероятности на които втория играч ще се играе стратегически. Съответно, за L2, при втората стратегия, можем да ги изразим като A21 по Y1 плюс A22 по Y2. Ето ги. И другото, което е, тъй като единствено Y1 и Y2 са за двете стратегии, вероятностите за игра на втория играч, то тяхната сума трябва да е единица. Така. И съответно, само за две минутки да прекъсна. Извинете.
Извинявам се за прекъсването, да продължим. В случая, чуваме ли се? Да, чуваме се. Окей, да продължа. В първия случай можем да изразим съответно, ако ето Y1 и Y2 съответно от ето тия две уравнения, т.е. съответно Y1 ще ни е равен на ето този израз и Y2 съответно на ето този израз. И другото, което търсим, е цената на играта, която е L. Т.е. спокойно можем да си ги изразим, тъй като имаме система от три линейни уравнения с три неизвестни, можем да изразим съответно Y1, Y2 и L по този начин. Сега, ако всичко това го изразим спрямо втория участник и съответните очаквани загуби L1 и L2 и се върнем отново на платежната матрица, ето тук, и ги изразим съответно по стълбове, то очакваната загуба L1 за първата стратегия на втория играч можем да изразим като A1 по X1 съответно, плюс A2 по X2 и L2 по същия начин A1 по X1 плюс A2 по X2. Ето ги спрямо загубите на очакваните загуби на втория играч. Ето ги изразени по същия начин. И другото, което е все пак, тъй като Х1 и Х2 са вероятности, с които първия играч се играе стратегиите, то тяхната сума трябва да бъде равна на единица. Като решим системата от три уравнения с три неизвестни, съответно, можем да изразим Х1, Х2 и цената на играта L, която в един и в другия случай при двете изразявания би трябвало да е едно и също число. И сега един такъв пример, когато матричната игра е от вида 2 на 2 в смесени стратегии. Ето ги, съответно имаме алфа, т.е. максимално гарантираната печалба и минимално гарантираната загуба, съответно за първи и втори играч, са различни числа. В такъв случай нямаме седлова точка, играта ще бъде в смесени стратегии. И ако решим да изразим спрямо очакваните печалби на първия играч, съответно по редове, ето ги, можем да разпишем следната система. L1 ще ни бъде 1 по Y1 плюс минус 1 по Y2. А L2 съответно ще ни бъде минус 2 по Y1 плюс 0 по Y2. Ето ги разписани съответно тук. И да не забравим, че все пак Y1 плюс Y2 трябва да бъде равно на единица. Като решим съответно тая система, получаваме за Y1 една втора, за Y2 една втора и съответно L, т.е. цената на играта, която е минус една втора. Ако разпишем спрямо очакваните загуби за втория играч, т.е. по стълбове, можем да ги разпишем последния начин. L1 ще ни бъде 1 съответно по Х1 плюс минус 2 по Х2. А L2 ще ни бъде минус 1 по Х1 плюс 0 по Х2. И също така Х1 плюс Х2 трябва да бъде равно на единица. Тоест имаме система отново с три уравнения, три неизвестни. От тук, като решим системата, за Х1 се получава, че е 1 втора, Х2 също е 1 втора и цената на играта би трябвало да е колкото и тук сме получили. Ето. Сега, матричната игра, която е от вида 2 на n или където в случая n е по-голямо или равно на 3, то имаме ето такава от този вид платежна матрица,
т.е. имаме две стратегии за първия играч и една брой за втория. Ако играта има седлова точка, то решението ще бъде в чести стратегии. Ако няма, съответно, имаме смесени стратегии, както тук съм ги описала, и търсим евентуално ето тия оптимални смесени стратегии за първи и втори играч, както съм ги означила с Х звезда и Y звезда. Като и тук цената на играта е означена с L. Тоест, ще имаме две активни стратегии за участник 2, които трябва да определим. От тук нататък за втория участник очакваните загуби, съответно изразени от L1 до LN, те можем да ги изразим като математическо очакване, съответно от тази матрица, като в случая съответно вероятностите за първа и втора стратегия на първия играч бяха Х1 и Х2, а съответно очакваните загуби за втория играч можем да ги изразим съответно по стълбове. Като L1 ще ни бъде A1-1 по Х1 плюс A2-1 по Х2 и така нататък. Съответно за следващите по стълбове очаквани загуби за втория играч. И можем да разпишем ето такава система от този тип. Като задължително и тук Х1 плюс Х2 трябва да бъдат равни на единица. Ако съответно, примерно, едното от хикс-четата, т.е. както аз съм записала хикс-1 положим за хикс, то тогава хикс-2 ще бъде 1 минус хикс, тъй като сумата на двете е единица. И ги заместим в самата система, т.е. хикс-1 заместим с хикс, а хикс-2 с 1 минус хикс, то можем да решим системата спрямо хикс и L. В такъв случай можем такъв тип задача да решим и графично, като съответно, тъй като разписахме тая система относно очакваните загуби за втория участник или за втория играч, а неговата цел е да губи по-малко, то съответно, като построим тия очаквани загуби, както тук са построени спрямо координатна система, спрямо Хикс и L, и тъй като Хикс е вероятно се само в граници между 0 и 1, то съответно по тия очаквания целта е по-малко да губи втория участник, т.е. решенията ще бъдат по етая червена обвивка, която е долна обвивка, по тия очаквания. След това обаче трябва да се включи и първия играч, като неговата цел е да печели повече. Тоест, най-високата печалба по тая долна обвивка, червена, която е тук на графиката, ето в тая точка M, тоест най-високата точка. А от тук нататък координатите на точка M можем да пресметнем, да намерим като решим система линейни уравнения от правите в случая както са тук на графиката LI и LG. Т.е. система от двете прави. Или да приравним уравненията на правите LI и LG. Ето ги. От тук нататък веднага можем да намерим колко ни е Х, което беше положено за Х1. И оттам да намерим и стойностите на 1 минус хикс, което ни беше в случая хикс 2. Тогава спокойно можем да опишем или да намерим оптималната смесена стратегия на първия играч. Ето ги, където имаме вече стойности за хикс 1 и хикс 2. А от тук нататък можем да изразим и цената на играта. Като тъй като играта е само в тая точка M, то можем да определим две активни стратегии съответно за втория играч. В случая те ще бъдат YI и YG. Ако YI го положим за Y, то YG ще ни бъде 1 минус Y. Т.е. всички останали ще бъдат 0. Ето ги и във вид на платежната матрица.
и изразим съответно цената на играта, която зависи само от тия две активни стратегии. Ето ги в случая това са не ето тия. Така да ги означа. Така и можем да ги запишем последния начин. В случая имаме, че LI по YI плюс LG по YG. Като LI съответно си го заместим с неговото равно, а YI съответно бяхме го положили за Y и съответно LG заместим с неговото равно и едно минус Y, което положихме YG. Като разкрием тук скобите и направим съответните опростявания, то самия израз можем да го представим като прямо коефициент пред хикс плюс съответно коефициент по Y плюс съответно А2G след опростяването. И тъй като до тук сме намерили оптималната смесена стратегия за първия играч и хикс не ни трябва повече, а тая цена на играта може да зависи или само от едното, или само от другото, то спокойно коефициента, който тук се получава пред хикс, можем да го нулираме. Или да решим уравнението, като коефициента пред хикс приравним на 0 и от тук да намерим съответно и стойността за Y, в случая да намерим вероятността Y. Ако намерим вероятността Y, ние можем да намерим и вероятността YG като единица минус Y и по такъв начин да намерим и оптималната смесена стратегия на втория играч. А съответно оттам и самата цена на играта, която тук е изразена. Ето и пример на такава матрична игра, която е 2 на N в смесени стратегии. Имаме тая платежна матрица, като на първа стъпка съм проверила дали има седлова точка, т.е. максимално гарантираната печалба на първия е различна от минимално гарантираната загуба на втория. Т.е. тук ще търсим решение в смесени стратегии, като съответно ето ги съответните означения за очакванията на печалбите на първия играч и за очакваните загуби на, съответно на втория играч. Като тук можем да го изразим спрямо играта на втория играч или очакваните загуби за втория играч, т.е. по стълбове. Като в случая L1 ще ни бъде 2 пъти по X1 плюс минус 4 по X2. Но тъй като тук X1 е положено за X, то X2 ще бъде 1 минус X, тъй като сумата на двете трябва да е единица. Тоест, в случая можем да се запишем, че L1 ще ни бъде равно на 2 по X плюс минус 4 по 1 минус X. Ето го изразено. Съответно, за втората стратегия, очакваната загуба за втория играч ще бъде минус 3 по хикс плюс 0 по 1 минус хикс. Ето. И съответно, за третата стратегия ще бъде минус 1 по хикс плюс минус 2 по 1 минус хикс. Ето. Така. Сега от тук нататък можем да ги направим графично последния начин, тъй като тук всичко разписахме спрямо очакваните загуби на втория играч, т.е. в случая той играе първи, а неговата цел е да губи по-малко. Т.е. първо се начертаваме съответно на графиката, правите L1, L2 и L3 как изглеждат. Ето ги начертани на графиката. След това, тъй като тук евентуално търсим долната обвивка, където загубите са по-малки, тук е означена съответно в червено. Така, т.е. минимума или долната обвивка.
След това обаче се включва и първия играч, като неговата цел е да печели повече. Той ще играе в високата точка на тази червена обвивка. В случая тук на графиката е означена с точката M. А тая точка M можем да я намерим като пресечница, както се вижда на правите L3 и L2. Ето. Точката M е пресечница на тия две прави. Съответно, уравнението на L2, като се опрости, се получава минус 3 пъти х, а на L3 го получихме х минус 2. Тоест, приравняваме двете уравнения, за да можем да намерим х. В случая х се получава 1/2, което ни беше реално означено х 1. Ето го. И х 2 ни беше 1 минус х, т.е. спокойно можем да го намерим, като от единица извадим 1/2 и получим за х 2 също 1/2. До тук сме намерили х 1 и х 2, т.е. оптималната смесена стратегия за първия играч, която е 1/2, 1/2. Продължаваме нататък, като можем да изразим цената на играта, да зависи единствено само от активните стратегии. В случая те са, ето ги, те са втора и трета, както се вижда. Тъй като играта се развива само в точката M и не зависи от L1, то съответно Y1 ще ни бъде 0. Ето това Y1, което е тук, ще ни бъде 0. Тогава, ако Y2 си го означим с Y, то Y3 спокойно можем да го означим като 1 минус Y. И да си ги заместим. Тоест, ще имаме L2 по Y2 плюс L3 по Y3 и да си ги заместим съответно. L2 го получихме от системата. Ето, което е минус 3 пъти х. Ето, минус 3 пъти х по y, тъй като y2 сме положили за y и съответно L3 пак от системата е х минус 2. Ето, умножено по 1 минус y и да си опростим израз. След като опростим израза, тъй като вече стойностите за х1 и х2 са намерени, т.е. оптималната смесена стратегия за първия играч, то можем да нулираме коефициента, който е пред х, и да намерим съответно y, като цената на играта остане в зависимост само на y. Т.е. трябва да решим уравнението минус 4y плюс 1 равно на 0. Ето тук съм го разписала, където в случая Y ще ни е Y2, т.е. се получава 1/4. И от тук можем веднага да намерим и 1 минус Y, което е Y3, което в случая се получава 3/4. От тук веднага можем да опишем оптималната смесена стратегия, която е за втория играч Y звезда, където казахме, че Y1 е 0, тъй като първата стратегия на втория играч е неактивна. Y2, което беше Y, го получихме, че е 1/4. И Y3, ето, съответно се получи 3/4, като единица минус 1/4. От тук можем да се заместим в ето изразената цена на играта, където имаме 0 по х плюс 2 по Y минус 2. Съответно ще имаме 0 плюс 2 по 1/4 минус 2. И се получава съответно цената на играта да е минус 3/2. Ако решим да се направим проверка, то същата цена на играта, която тук изразихме за L, тъй като играта ни е само в точка M, можем да се направим проверка, като заместим в L2 и L3 и би трябвало да получим пак стойност, която е минус 3/2, колкото беше L. Ето, тук е направена и самата проверка. Друг случай, когато матричната игра е от вида M по 2. Т.е. в такъв случай е точно обратно. В смисъл такъв, че
Оптималната смесена стратегия на първия играч ще има вероятности, т.е. от Х1 до Х7, а активните стратегии и вероятности за втория играч ще бъдат само две. Ето ги, както се вижда и от платежната матрица. В такъв случай всичко, цялото това изразяване ще стане спрямо играта или очакваните печалби на първия играч, като в случая за първия играч ги изразяваме ето така по редове и в такъв случай ще имаме, че очакваната печалба L1 ще бъде равна на A1-1 по Y1 плюс A1-2 по Y2. Съответно за втората печалба ще бъде L2, да е A2-1 плюс A2-2, съответно по Y1 и Y2, както тук е разписана системата. И така до, съответно до LM. За стратегия M на първия играч, където Y1 и Y2 са съответно равни на единица. Сега, ако тук по същия начин положим навсякъде Y1 да е Y, то съответно другото Y, което остава Y2, ще ни бъде 1 минус Y и заместим в системата. Останаха две неизвестни. Можем да решим системата спрямо L и Y, като и тук обаче ползваме за по-така лесен начин за решаване, пак графичен метод, като в случая обаче на първо време играе участник, т.е. първия играч, като неговата цел е да печели повече. В такъв случай, когато ние се изобразим на графиката, правите от L1 до LM, ето по този начин, спрямо Y и L, и задължително Y ни е в интервала 0 единица, т.е. само в този интервал сме изобразили на графиката всички очаквани печалби на първия играч. Тъй като неговата цел е да печели повече, то тук по тия печалби очаквани ще разглеждаме горната обвивка. Т.е. той ще играе по тая червена горна обвивка. След него обаче, когато се включи втория играч, а неговата цел е да губи по-малко, а неговите най-малки загуби са в най-ниската точка от тая горна обвивка. И съответно тая точка M, която тук е означена, можем да я намерим като пресечна точка на LI и LG. Тоест да приравним уравненията, равенствата, които са за LI и LG. По този начин намираме стойността, която е за Y и сме означили за Y1. От тук можем да намерим и 1 минус Y, което ни играеше ролята на Y2. А от тук, щом намерим Y1 и Y2, реално сме намерили оптималната смесена стратегия на втория играч. В такъв случай, ето, можем да изразим всичко това чрез цената на играта, т.е. чрез L. Като тук отново съм си изнесла самата матрица, като тук активните стратегии бяха I и G. В такъв случай Х и можем да означим с Х, а Х G съответно с 1 минус Х. А всички останали Х-ове, т.е. всички останали вероятности, или всички останали стратегии на първия играч ще са неактивни и съответните им вероятности ще бъдат нули. В такъв случай всичко това или цената на играта можем да изразим като LI по Х плюс LG по Х. Като направим съответните замествания и нулираме коефициента, който е пред Y, то съответно веднага можем да намерим колко ни е хикс. Ето от тук. Така съответно. Ето. Така и в такъв случай сме намерили, когато намерим хикс, реално сме намерили хикси. Съответно, намерим ли хикс, можем да намерим и колко е 1 минус хикс. От тук да намерим и другата координата хикс G, т.е. другата вероятност.
и съответно сме намерили и оптималната смесена стратегия на първия играч, където съответно само хикс и хикс жи са някакви вероятности, които са различни от 0, тъй като само там имаме активни стратегии и другите са неактивни и съответните им вероятности би трябвало да са 0. От тук можем да изразим и цената на играта, ето по този начин. И сега мисля, че тук имаше някакво конкретно примерче, което бях дала. Съответно, ако имаме такава платежна матрица, тук е проверено дали има седлова точка и се вижда, че максимално гарантираната печалба и минимално гарантираната загуба на втория са различни. Тоест, търсим решения в съответно в смесени стратегии. Като тук е най-лесно да се разпише съответно относно играта или очакваните печалби на първия играч, т.е. по редове. В случая L1 ще ни бъде равно на минус 1 по Y1 плюс 3 по Y2. Ето го първото. Така. Съответно за L2 ще имаме равно на 2 по Y1 плюс 0 по Y2. Ето го и разписано. И за L3 ще имаме 3 по Y1 плюс минус 2 по Y2. Ето го. Ако тук положим примерно Y1 да е Y, то Y2 ще бъде 1 минус Y, т.е. спокойно можем да се заместим в системата. От тук нататък можем да пристъпим към графично решение, като L1, L2 и L3 си ги нанесем на Декартова координатна система спрямо Y и L. И тъй като Y е вероятност, го разглеждаме само в този интервал, където е между 0 и 1. Тъй като тук всичко разписахме спрямо печалбите, очакваните печалби на първия участник, а той гледа да печели повече, то след като сме направили очакваните му печалби, графиката на очакваните печалби, то съответно неговите по-големи печалби ще бъдат ето тук отгоре, т.е. по горната обвивка. Но след него трябва да се включи и втория играч, като неговата цел е да губи по-малко. Ето е от тази горна обвивка, неговата най-малка загуба ще бъде в ето тая най-ниска точка, която тук е точката M. А тая точка М, както се вижда, е пресечна точка на правите L2 и L3. Т.е. като приравним съответно уравненията на, ето ги, на L1 и L2, така ли са? Я да ги видя. Да, L1 и L2 са. Точно така. Тая точка е пресечница на L1 и L2. Ето ги уравненията съответно на L1 и L2, приравняваме уравненията и съответно, като ги приравним, получаваме, че Y е 1/2, т.е. това ни е стоеността за Y1 и 1 минус Y, което е Y2, също е 1/2. Т.е. до тук сме намерили оптималната смесена стратегия на втория играч. Сега, в такъв случай, от цената на играта, която означаваме с L, можем да се намерим съответно и съответно хикшчетата, т.е. съответната оптимална смесена стратегия, която е за първия играч, като в случая тук от самата точка се вижда, че играта зависи само от L1 и L2 и не зависи от L3. Т.е. активните стратегии съответно за първия играч ще бъдат първа и втора, а третата ще бъде неактивна, т.е. там Х3 ще бъде равно на 0. В такъв случай, ако положим Х1 да ни е Х, а Х2 да е 1 минус Х, можем да си изразим и цената на играта само чрез Х1 и Х2 и L1 и L2. Като имаме L1 по Х1 плюс L2 по Х2. Като L1 и L2 съответно си ги заместим от системата, ето от тук, с тяхните равни, L1 е 3 минус 4Y, а L2
2 е 2 пъти Y. Ето ги. А съответно, хикс 1 си го заместим с хикс. Хикс 2 е 1 минус хикс. Опростим израза и съответно коефициента, който е при Y, го нулиран, за да можем да намерим стойността на хикс. Тоест да решим ето това уравнение, което е минус 6 хикс плюс 2 равно на 0. От тук получаваме, че хикс е 1 трета, 1 минус хикс е 2 трети. Като хикс не беше хикс 1, а 1 минус хикс не беше хикс 2. Тоест до тук можем да запишем оптималната смесена стратегия, която е за първия играч. Където казахме, че там активни са първа и втора, неактивна е трета, т.е. хикс 3 ще е 0. Хикс 1 съответно ни е получено 1 трета, а хикс 2 ни е 2 трети. Цената на играта спокойно можем да се я сметнем, т.е. да се дозаместим в ето този израз, където имаме 0 по Y плюс 3 пъти хикс. И в случая тук хикса ни е 1 трета, т.е. цената на играта е получаваме, че е единица. И тъй като видяхме от графиката, че играта е в точка M, която е на L1 и L2, то като се заместим при L1 и L2, съответно с Y, колкото сме получили, би трябвало да получим същата стойност, която е самата цена на играта е единица. И аз тук съм направила тази проверка. До тук имате ли въпроси? Просто припомням неща, които и предната година мисля, че бяхме правили и които са свързани с материала. Има ли въпроси? Ай не. Окей. Ами тогава за днес да приключим и мога да ви пожелая приятни почивни дни. Мерси на вас. Чао. Мерси, приятен ден. Чао, чао. Чао.